Hey, здравейте, мили приятели! Аз съм Елес Дека, а това е Game Dev Takeover, разбира се. Нека да направим малко игри и още повече пари, че нещата ни отиват много на добре. Дължим на банката известно количество пари, които ще трябва да ги заплатим със сигурност в един момент. Аз съм работник от... природозащитна организация, агенция. Организация е правилното. И имам предложение към вас. Вашата компания консумира огромно количество електроенергия. Ако искате, може да инсталирате соларни панели и да намалите разхода си за дълъг период от време. Ние ще ви спонсорираме с 50% от разходите и вие ще трябва да инвестирате 200 000. Добре, нека да инвестираме 200 000 за соларни панели и да се включим. Всъщност, направихме ли Game Report? Я да видим. Да. Има ли нещо, което може да открием? За момента не. Така че директно се хвърляме в играта. Чува дали да не разработим нов енджин. Я да видим какво може да разработим. 3D графика, мултиплеер, прогресия на характера, по-добър изкуствен интелект, ден и нощ цикъл. Але, това ще е много добър енджин, който ще ни струва много пари. 3D графика, мултиплеер, характер, прогресия на героите, по-добър изкуствен интелект, ден и нощ цикъл. И след това ще махаме каквото ни пречи. Така, за малка будка ще инвестираме, тъй като нямаме много пари. Много скоро инвеститорите ще си, т.е. банката ще си поиска парите. И не може да си позволим големи разходи. 1 300 000 или нещо такова. Така, LS Dreams наскоро инсталираха соларни панели на техните офиси. Софтуер и гейм индустрията, докато софтуер и гейм индустрията са едни от най-честа индустрия на Земята, те ядат супер много електричество, затова инсталирането на соларни панели прави добро впечатление. Много ясно, много ясно, чиста енергия, всички сме за чиста енергия. 2,5 милиона, браво, много добре от какво беше, Dwarf Fortress. В интерес на истината това, тази игра е много по-различен жанър. Колко фенове ще съберем? Тук надали ще съберем повече от 50-60 хиляди. О, 100 хиляди. Добре, не съм очаквал по-добро. Даже съм леко изненадан. В течение на времето ще имаме по-големи будки и няма да имаме абсолютно никакви проблеми с това повече. Така, хайде. Още малко, приятелчета. Още малко напишете чудесния енджин и ще направим една невероятна игра. Една невероятна игра. Готово. Така, какво ще направим? Нека да разработим... Medieval. Медиум ще е играта. Ще е за възрастни. Жанър ще е RPG. Платформата ще е PC, разбира се. Или да е Adventure и да е за всеки. Не е най-доброто. RPG не е най-добрата комбинация. Хубаво щеше да е да се докопаме до тази система и да видим за какво става въпрос. Как ще го направим? Е въпроса. 350 000 са сериозен разход. И след това ще продължим да трупаме още разходи. Айде бе, какво толкова ще стане? RPG. PlayStation 2, Engine 3, разбира се. И играта ще се казва... ГХТ.
Рицарят. Добре. 3D графика. Ще изберем. V1 е. Но е 3D графика. Така. Въобще не видях към коя аудитория го насочи в това нещо. Мултиплеер ще има. И прогресия на характера. Така. Права история. Обикновени кътсцени. Save games, разбира се. Туториал. Имаме ли нужда от туториал? RPG играем. Нямаме нужда от туториал. Или имаме? 95%, което е много добре. Така, Story Quest. Engine ни трябва. Gameplay. Добре. Story Quest. Ти ще направиш един невероятен дизайн на Story Quest-а. Ти ще направиш невероятен геймплей. А Сашето ще направи енджина, колкото и малко да участва в него. Така, продължаваме нататък. Искаме да направим една брутална игра, нали така? Така, искат ни интервю. Добре. Оп, какво направих? Не видях какво направих. Най-вероятно натиснах хиперигра или модерна игра, не хипериграше. А на графиките ще наблегнем, добре. Явно това ще направим. Приятели, ти ще напишеш изкуствения интелект. Не мисля, че имаме нужда, но нека да направим играта по-добра с изкуствения интелект. И без това нямаме никакъв изкуствен интелект. Кой какво ще прави? Ти ще пишеш левел дизайна. Ти ще напишеш диалозите. А ти ще напишеш изкуствения интелект. Или геймър про ще напише изкуствения интелект. Геймър про ще напише изкуствения интелект. Добре. Продължаваме нататък. Геймър е много добър в технологиите. И затова той ще пише изкуствения интелект. Хайде, че всеки момент се обадят от банката и ще ни резнат квитанциите. Така. Ден и нощ цикъл със сигурност. Намаляме звука. Много. Много намаляме звука. Искаме геймър, т.е. Александър Блейк да пише звука. Ти ще пишеш color дизайна. А ти ще пишеш графиките. Не, ти ще пишеш графики. Дали да не дам на Александър да напише графики, т.е. дизайна. Той е много слаб с дизайна. Добре, така го оставяме. Надраскайте някой друг ред. Направете най-великата игра на света. Най-великата игра. И да я продадем за няколко милиона. Фак. Взеха ли си парите? Не, само ми напомнят. Много скоро ще си вземат парите. Края на 3 месечието. И аз ще банкротирам. Така. Днеска изкарват новата платформа. Xbox. Давайте, нямаме много време. Изкарвайте тази игра на пазара, да видим за какво става въпрос. Ново комбо, добър менеджмент. Много добре. Фраз, четвърто ниво на Story Quest-а. Явно се насочваме към RPG-та, че много бързо вдигаме Story Quest-а. Не, всъщност всичко е по-равно горе-долу. 3D графиката от раста на левел 2. И какво се случва? Chase Show не е вдигнал много, но ние не може да дадахме много задачи, така че... разклонени истории. Много добре. Я да видим какво се случва тук. Game review-то. Ти сте ниски оценки, бе. Защо такива ниски оценки, бе? И 6. Трябваше да стане най-великата игра в историята. Фак. Не стана най-великата игра в историята, както ми се искаше. Така. Ти отиваш на ваканция, че нещо изморен ми се струваш. Ти също.
Оп, колко игри първата седмица. 34-то ниво, 34-то място. Добре, нови теми. Кои са новите теми? Не е много добре положението, но въобще не е добре. Нека да видим ти какъв гейм репорт ще ми изкараш. Така, а ти през това време ще откриеш нещо. Я да видим какво можеш да откриеш. Разклонените истории, това е добре за RPG, но в момента не мисля, че може да напишем някакъв нов енджин. Това ще ни коства много пари. Не искаме и маркетинг. Та 2D графика много ме привлича. Нова тема. Върколаци. Нека да открием тези върколаци. Изглежда интересно. Нови теми са в момента важните. Оу, взеха си парите от банката, което ми остава с 700 000 и по най-бързия начин тези момчета, като се върнат, трябва да напишем нова игра. Така, Game Report е почти готов. Енджина изглежда не е много важен за този тип игри и аудиенция тема е много добре. Everyone Medieval. Добре. Така трябва да се насочим целият екип да разработва игрите. Така. Трудно е с самопубликуването, затова е докато не стигнем 100 000 фена, затова е по-добре да си намерим хора, които ще ни публикуват игрите. Нека да видим какво имат предвид. Military Casual. TGQ. Алтернативна история, всеки един жанр. За... какво е това? PlayStation 1. Rhythm Action, това въобще не ми звучи приятно. И Hacking Casuals. Тук нищо особено не виждам. И много сериозни наказания. Rhythm Action, тая въобще даже не мога да си представя как ще изглежда. Алтернативна история. И Military Casual. Какво ще рече Casual? Я да видя. Нямам си на идея каква е тая Casual. Жанър, casual. Обикновена. Най-вероятно ще трябва да е малка. Я да видим пак. Вие сте тука. Върнали сте се от почивка. Медиум. Таргет Ауденси Янг. Седмица трябва да изкараме и нямаме лиценз за PlayStation. Което е лошо. Нека да открием някаква друга историка, някаква друга тема. Оу, Sims! Виждам симовете. Така всеки от вас ще открие по нещо. Някаква нова тема. Зомбита. Добре. Ти, какво ще откриеш? Скул. Добре. Въпреки, че за скул не виждам какво може да се направи. Някаква друга тема. Мистерии. Алтернативна история. Мистери ще открием. Така. Всички работите. Парите ни увлечават се малко по малко. 86-то място. Пада играта. Много скоро ще излезе от пазара. Така. Ти. Нова тема. Алтернативна история. Ти, приятелю, я да видим какво ще откриеш. Друга история. Добре. Ти откри училището. Я да видим каква друга тема ще ни се падне. Game Dev. Разбира се. Разбира се, Game Dev. И... Time Travel. Бая теми открихме. За толкова кратко време. Бая точки изразходваме. 2 милиона и 300 хиляди за 200 хиляди продадени копия. Много добре, много добре.
време е да разработим нова игра с някакъв невероятен енджин и я да видим някакви по-интересни теми, които има. Уфо! Играя една такава в момента. Не в момента, принципно. Какви нови теми изкачат? Болница. И още две теми ще разработим и след това скачаме да направим най-великата игра на света. Вампири. Все интересни неща. И космос. Kerbal Space Program. Аз така ги виждам нещата. Изхарчихме си всичките точки, вместо да вдигам ниво с тези хора, но не мисля, че е някакъв сериозен проблем. Добре, хайде, всеки да открие каквото ще открива и да скачаме в новата игра. Коя ще е новата игра? Уфо, стратегия. Така. Медиум. Да изберем платформата, щом ще е стратегия, стратегиите са много добри на PC. Ще изберем Engine 3, разбира се. Ще изберем жанр стратегия. Тема UFO. Mature, само за възрастни. Medium и играта ще се казва UFO, разбира се. Скачаме напреде. Мисля, че тук може да използваме 2D графиката. 3D графиката винаги е по-добре, нали така? Винаги е по-добре. Не, 2D графиката ще използваме. Хайде, момчета. Добре. Хвалиха няколко точки. Много добре. Така. История. Права история, линиарна история ще използваме. Геймплей, той не е чак толкова важен. Ти, приятелю, ще напишеш геймплея. Ти ще... Не геймплея, енджина. Ти ще напишеш геймплея. Ти ще напишеш стори квест. Така, продължаваме напред. Всичките ги маркирах, не знаех дали трябва да се маркират. Хубаво ще да има някакво копче за по-бързо преброяване на феновете ми. Оп, 100 000. 90 000. Добре. Но още използваме малка кабинка, така че не е чак толкова фатално. Драскайте котче. Все още ще доставят игри. За тази конзола, добре. Така, пишете, пишете. Как хубаво се трупат точки. Добре. Изкуствен интелект. Никакви диалози. Кой ще напише изкуствен интелект? Нека да го дадем на Александър Блейк. И ти ще напишеш левел дизайна, който ще го покачим малко. Нещо намалим малко. Така. Добре, мисля, че става. Драскайте. Може би аз трябваше да напиша изкуствения интелект. Той трябва да е много добър. Вече ни свършиха парите. Шефе, малък брой отдадени фенове питат да... дали може да пуснем кода, source кода на един от моите енджини, Game Engine 1. Добре. Разбира се, че ще го дадем. Може и да го продадем, но така се трупат фенове. Така се трупат фенове. Световен дизайн, графика така, почти на върха. Ти ще напишеш дизайна, този дизайн. Така. Ти ще напишеш графиките. Искаме графиките да са към технологиите. Ти ли пишеш графиките? Ти пишеш графиките. Добре. И ти ще напишеш звука. Малко ще го качим звука. Ето така. Да има звук. Нали? Абе, той е стратегия. Какъв звук на стратегия?
Пам пам пуф пуф пиз. Добре. Печелихме 1500 фенове и това ни струва 3,1 хиляди доларчета. 3000 долара за 1500 фена. Много добро постижение, бих казал. Много добро. Да видим какво ще стане с тази игра. Много съм любопитен. Но пазара се нормализира. Жалко, това беше нова тема. И щеше много да ни помогне, ако пазара си беше останал същото място. Така, давайте. И се насочваме към... Така PlayStation ще бъде махната от пазара след 2 месеца. Насочваме се към банкрута. Изчисти тази грешка. Още малко технология. Още малко. Добре. Още една грешка. 1000 долара имаме в сметката. Стига толкова. Ей, с една грешка ли ще пуснем на пазара, бе? Това е тази глупост, бе. Нов рекорд. Нова тема, ново комбо и добър менеджмент. Много добре. Много добре ви е казал за момента. Да видим какво ще кажат писанията. Така, веде графиката. Идеално, идеално. О, Александър стана трето ниво. Браво, Саше. Поздравление, най-вероятно ще искаш, да, ще иска увеличение на заплатата на 31 000 на месец. Ти си много алчен, бе. Диалогово дърво, това е много хубаво. И следващата конзола, която излиза. Nintendo. Геймсферата. CD-та и DVD-та. Добре. Хайде да видим гейм ревюто. Стискаме палци. Стискайте палци, моля ви се, стискайте палци и вие. С мене. О! Не стискайте достатъчно силно палци. Толкова много пари вложихме в тази игра. Добре. Шет. Това беше болезнената истина. Болезнената истина. Създай репорт, моля ти се. PlayStation вече не се поддържат и трябва да отидеш на ваканция, че ми изгледаш малко уморенчък. И останалите през това време ще напишете една малка игра. Малка игричка. Трябва да видим какъв жанр ще. Айде, по-бързичко с репорта. Добре, идеално. Уфо и стратегия е страхотна комбинация. И световният дизайн явно е много важен за този тип игри. Така ли? Това не го знаех. За следващия път ще знаем. Самопубликуването, това вече го четахме много пъти. Хайде да направим една малка игра. Малка игра, нека да изберем тема. Каква ще е темата? Туберкулати. За всеки. Жанр ще е адвенчър, разбира се. Приключенски туберкулак, ще тича там, ще коли, ще беси. Имаме ли друга платформа, която сме си купили? Тази. PlayStation. Хайде видим на PlayStation как върви адвенчъра. И име на играта. Вълка. По-по-добро име. Така, 3D графика. Все пак използваме нова конзола. Така, Story Quest е много важен. Engine въобще не е важен. И геймплей ще го вдигнем малко, така, средно ниво. Какво ще вкараме? Имаме ли нужда от всички тези неща? Хубаво да има save games. Не мога да ти си допикай да оставиш играта и те те убият през това време. Продължаваме по този начин. Малко скъпичко ще излезе за малка игра. Но предната малка игра ни донесе супер много пари. А искаме и да се преместим вече в голяма будка, нали така? Изкуственият интелект, левел дизайна мисля, че е по-важен от изкуственият интелект в адвенчера. Така, лекичко ще го намалим изкуственият интелект, даже доста. Но все пак имаме по-добър изкуствен интелект. Може да е по-слаб, но по-слабо разработен, но по-добър. Цъкаме.
Браво на момчета, много добре се справят. Тези ще ги направим... Ето така, графика. 3D графика, но е първо ниво на 3D графиката. Той ще има доста пикселчета. Оп, играта е готова. Всеки момент ще излезе на пазара. Всички очакват се за тен дъх. Nintendo разработват нова конзола, която ще се конкурира с геймсферата. Добре, радвам се за вас. Но скоро ние ще може да почнем да разработваме конзоли. 1 300 000 от UFO взехме. За 122 000 продадени копия. Много лоша оценка, не разбрах защо така се случи. Въобще не ми е ясно. Но тази игра няма... Няма правилна стратегия. Всеки път е различно. Готови ли сме? Добре, готови сме. И даваме играта. Добре направено. Нова тема, ново комбо. Я да вдигнем ниво някъде. Не, няма. На 2D графиката сигурно. О, изкуствен интелект вдигнахме ниво. Супер, супер. Графиките, супер. 3D графиката. Още сме доста слабички на нея. Ей, за малко да вдигна ниво и аз. Но Джон и Чейз вдигнаха ниво. Браво, момчета. Поздравление, сега ще искате да ви вдигнат да платите, нали? Ах ви, малки ученици. Нормално. Изкуствен интелект за компаньони. Много добре. И чакаме първото ревю. Стискайте палци, стискайте палци. Оп, отваряме. Казах ви да стискате палци. Какви сте шестици сега? Star Games. Фанари. Списанията винаги лъжат. Винаги лъжат списанията. Правят скандални статии, за да си продават стоката, а ние, гейм разработчиците, страдаме от това. Хайде да видим първата седмица, какво ще се случи. Уу! Близо 20 000 копия. Много зле. Те 64 макат от пазара, крайно време беше. Нека да генерираме един репорт. Време да получим някаква нова информация за тази конзола. Ти отиди на ваканция, че се измори. И ти? То сащо много бързо се изморява, бе. След всяка игра и трябва да го пращам. Ще ги посетим малка будка със сигурност. Гейм репорта, я да видим. Така, Върколация Адвенчър е... Горе-долу е добре става, но не е най-добрата идея. Графиките изглежда са много важни за този тип игри. И съвпадението, т.е. отношението Adventure към PlayStation 2 е горе-долу добре. Хм. Така, мили приятели, тук ще приключим този епизод. Ако ви харесва, вдигнете палче, коментирайте във Facebook, Twitter и YouTube и ще се видим отново следващия път. Мерси за гледането.